Промените в плана за възстановяване и устойчивост, прехвърлянето на средства от предвидените за напоителни системи, модернизацията на земеделието и производството на продукция с висока добавена стойност бяха сред обсъдените теми на срещата на земеделските организации и служебния премиер Стефан Янев. Тя се проведе в Министерския съвет и продължи около 3 часа и половина. Участие взеха също вице-премиерът Атанас Пеканов и земеделският министър Христо Бозуков. Тодор Джиков, председател на Национална асоциация на картофопроизводителите, сподели пред нашата камера какви решения бяха взети на срещата. Успяхме да придърпаме още 80 милиона от министър Пеканов, които да прибавиме към земеделието. Второто е важно нещо. Потвърдихме изключителната необходимост от необходимите инвестиции за възстановяване на мелиоративните системи в България, нали, за отремонтирването или, как е така модерно да се каже сега, за рехабилитации, нали, да, на водопреносните съоръжения. По изчисление на експертите от Министерството на земеделието ще са необходими около 1 милиард и 800 милиона. При което двустранно се съгласихме, т.е. не едностранно, двустранно се съгласихме и ние, браншовиците, и Министерския съвет, че ще започнем веднага изготвянето на проектите в частта си да активираме и заемната част на плана за възстановяване и устойчивост, като в рамките на около 6 месеца министър-председателя, вице-премиера и министър на земеделието поеха ангажимент, че могат да се изготвят плановете и да се вкарат в Брюксел, за да се усвоиме 1 милиард и 800 капитал заемен от частта си за заеми за България, с който още до година да започне рехабилитацията на напоителните съоръжения. Третото важно решение, изтъкнато от Тодор Джиков, е, че по предложение на министъра на земеделието, храните и горите, професор доктор Христо Бозуков, на 17 август, заедно с ръководството на напоителни системи, на базата на информацията, която има при тях, кои клонове от напоителни системи обслужват изключително производители на плодове и зеленчуци, ще бъдат извадени между 20 и 25 проекта. И ще се опитаме отново да ги вкараме в плана, в частта си на грантове в този план, който сега в момента ще го входираме след месец и половина. Възниква въпроса с кумулативната екологична оценка на тия въпросни приоритетни съоръжения. Кога има ли време да се изготви? Вижте, аз не бих желал да влизам в подробности, защото така и не можах да разбера. Не ми става ясно и в момента, като говоря с вас, дали би трябвало да има кумулативна екологична оценка само в частта си за напояване на проектите. Дали би трябвало да бъде общо за целия план, дали би трябвало да бъде за всеки един отделен проект в напоителни системи. Нямам яснота и не ми става ясно. Тук е малко, как да ви кажа, едните казват така, другите казват така, третите казват така, в крайна сметка май ще се окаже четвърто. Със сигурност. Така че това са три много важни, много интересни и хубави неща. Още един път искам да подчертая. Изключително доволен съм от срещата. Имаше една много сериозна чуваемост. Имаше разговори, 3 часа разговори само целенасочено в посоки и в политики, които са изцяло насочени към земеделския производител. Даже накрая министър-председателя изключително подходящо обобщи в две изречения какво се случи на тази среща. В две изречения. Значи, говорихме за устойчиво земеделие и за продоволствена сигурност. Аз мисля, че с тези две изречения ние покриваме абсолютно цялата нужда в земеделието на България. Припомняме, че в плана за възстановяване и устойчивост се предвиждаше ресурс от близо 848 милиона лева да се насочи към държавното предприятие Напоителни системи за периода 2021-2025 година. Служебното правителство обаче премахна тази мярка от плана.